въздух. Ей, това е, брат. Ай, сега е човек. Ръката. Ръката му се вачи, ще се потърка. Пане му, че не му ръка. Няма ти ли още една колишка, го завите? Чакай да му вземе интервю, бе. Какво интервю той? Аре, бяга така. Това не е работа. Побръща, обърни го, не се задай, маня. Сме как повръща? Точно е така. Точно така трябва да прави. Добро, и това се чува. Това е начин не пийте староправен. Това е Тя защото била много стара. чека, още какво се направи чека момчето. Нищо го няма, чека. Утре да ни шкапне. Време го гледате, не ли да се зададе.